Момче, момиче, настрани. 50 см, 50 см. О, знам за какво си мислите. Мъбаковите, и вие не изглеждате толкова хубаво сутринта. Скоро трябва да тръгвам за училище. И трябва да се оправя стаята преди това. И всъщност какво е епизод на Магията на Варна без малко бързи кадри, така че ще ви покажа най-бързо да оправя да стаята за сутрин. Добре, мисля, че всичко се получи. Стаята е окей. Ето. Сега ще покажа как се постига главната прическа. Тази котка оранжевата, която сега ще ви покажа, седи всеки ден тук и чака храна. Видяхте? Сякаш съм модна нещо. Вълшебния прозорец. Черна котка сад. Не ми пресече пътя, ще убия. Браво. Приятен ден. Не е толкова сделал, колкото вчера. Днес имам 2 часа философия. Подред. Ужас. То не е философия, ами е световни религии. Този Боже. Учим за Египет. И как някакъв фараон е имал 200 деца. 200 деца! Плюс това, 4 от жените, от които е имал деца, са били негови дъщери. Изглежда, това не е било странно тогава. В момента е 5 и може 25 минути до училище. Видях около 3 човека от нашия клас, но не вярвам да вляза в първия час. И сега си говоря с един от моите приятели. Кажи здрасти. Здрасти. Моята котка да спи повече. Ти ако храниш постоянно как аз. Не храня се колко мене, тъй че... Кой да идеш в момента на котката? Не. Една 15. Тя котката, ако еде колкото мене, ще стане... Кранбе, ти кажеш. Това беше дупка и го запълниха. Да, и даже чувахме госпожите от другата стая как говорят. Човек. О, 2 човек. Искам да се сравнявам. Малко оживление на... Това е Попай моряка. Някой да приети? Абе, ще има, да, Той яде спанак. Какъв спанак? Човек, виж тениската. Къде ти е косерата с спанака? Няма нужда. Ау! Се надява, ако вторника да нямам час при Камбуров. Па кой нази, че влезе, вика, ай, вадите учебица. Аз направо имах чувство, че са гръмна.
Ечко, той готин всъщност не. Не знам, аз още първия път, като видях, не ставам особено антипатичен. Чакай, ще имитирам неговия час. Погледайте ма, погледайте ма. Така, момиче, настрани. 50 см, 50 см. Говори си, аз те слушам. Това ли беше? Кой номер си? 11, перфектно. 1, 2. Двойка в полза на ученика. Да. 3 в полза на ученика, 2. Полза на мечката стои. Усетих, бе. Тебе те чух отдалеч. Сега дойде Андриан, да? Сега очакваме да дойде Андриан. Много съм добър. Да? Аз съм учил. Учили аз учих, да се съгласам. Ето така ти казвам тебе да учи. Става въпрос за любов. Аре, стипендиите долу изплащат я. Той не! Айде да ходи стипендии! Стипендии! Свършихме теста в български, беше ужасен и ще го довършим изглежда понеделник, което е добре, защото мога да проверя ходно с въпросите. Чек, никой не го интересува какво говоря. И сега си говоря с един от моя клас, казва се Чуки. Какво гледаш на мен? И един последовател имаме. Всъщност ние следваме него. Когато съм в видеозалата, ще караме 2 часа философия. Така е, зипи 100 леги. Вижте колко е голяма. Чуки! Чуки! Почваме час. Моите фенки. Взимам фенките. И един умрял. Пламен и неговия най-добър приятел играят на Боген. Нали? Силве! Ти си тъпа. Пък много. Ами да. Аз казвам вода, прокора. Аз вода никой не спия на тази вода. За ребена му работа. Беше доста пълноценен ден, пропилях след времето в училище. Цялото стало